Сред извънземна раса, наречена Буви, живее един самотник на име Ох, Ехо! който просто иска да се впише. Аз съм супер звезда в технологиите. Но сега Арестувайте този Бу! той си търси убежище. Мога ли да заляза от тук? Не. Но аз мога. Само трябва да махнеш онова дървено нещо. Този март Приятелите ми викат тип. Аз съм Ох. Ох? Така ме скръстиха моите многобройни приятели. Добро утро! Здрасти! Привет! DreamWorks Animation представя Какво си направил с колата ми? Оправих я да лети по-добре. В колата ти има вредители. Това е котаракът ми. Сега взе да вибрира. Нали няма да избухне? Той бяга. Защо те преследват? Станаха едни малки сгрешки. Пари! Опа! В беда е. Какво става с тялото ми? Наричат се танци. Но Був не танци. Личи си. Това кога ще ме убие? Без покрив над главата си. Ти си най-ужасният шофьор. От създателите на Крути как да си дресираш дракон. Наистина ли смяташе, че ще избягаш? Те искат да унищожат планетата. Няма да се откажем. Хайде. Той променя нейната планета. Режим самоунищожение. Тя променя неговия свят. Честна Бувска не се вписвам. Никой не е съвършен. Да се греши е човешко. Добре, пиш пауза. О, и аз трябва да паузна. Не яш сините бомбонки! Добре, че има голяма купа с лимонада! Не пи и лимонадата! У дома. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, get jiggy, get drunk up, percolate anything you want, forgot it, oscillate if I don't take pity. О, не! Кофея в ритъм тука и никак не ми пука! Очаквайте скоро на Real D 3D и Digital 3D.